Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Църквата Света Неделя в село Дебрене е още от възрожденско време. Тя никога не е била опожарявана или разрушавана. Църквата е построена около 1840 година и никога не е спирала дейността си. Посещава се от много хора от всички региони, макар да е малка и вече в не толкова добър вид. Ремонтните дейности по възстановяването на облика й започват от преди 2 години и продължават и до днес. Успяхме да съберем средства, отремонтирахме покрива. И сега, понеже основната сграда на църквата Света Неделя е така вече доста поразрушена, вниманието и усилията ни са насочени именно към нейния ремонт. Като първоначално искаме да заздравим основите на храма с армиран железобетон, с необходимия брой железобетонни колони, и след това ще направим един пояс, с който вече да вържем тези колони и самата конструкция на църквата да бъде здрава. Имаме готовност и за пълна подмяна на стария покрив. Надяваме се до година-две най-много да успеем да го извършим този ремонт, както и покрива, който е над нас, да го съединим с вече отремонтиране, да бъде вече един цялостен завършен комплекс. Как хората от селото приемат ремонта? С голяма радост, защото тук, благодарение на баба Юлка, те не са спирали. И двора, и други така частични ремонти са правили. Такъв огромен ремонт не е правен от много години насам, така че всички се радват, подкрепят ни, помагат кой с каквото може, парични средства, трудови начала, всеки кой с каквото може, намира как да помогне. Какви дейности ще извършите и вътре в храма? Както виждате, тавана, първоначалният вид на църквата е бил с купол. В началото на миналия век, след като селото започна да се обезлюдява и се намаляли средствата, хората не са били в състояние да си поддържат храма и този купол е бил силно компрометиран и с цел да не нарани хора, да не се срути, е бил премахнат, като сега покрива е направен двускатен. И този осмоъгълник, който стои над главите ни, говори за съществуващия някога купол. Моето желание е да възстановим църквата в нейния автентичен първоначален вид. Заради това сега ще стартираме тук изкопаване на 4 фундамента, вдигане на високи колони до тавана и изграждане на този купол, като след като го направим, тогава вече ще направим останата част на покрива. Имам огромно желание и вярвам, че това наистина ще се случи. Освен това, интериорно имаме нужда и ще обърнем внимание в последствие на самият иконостас, който частично някъде е прогнил, някъде е поддал, малко се е наклонил напред с няколко сантиметра, но след като извършим ремонтните дейности и всичко това, ще обърнем внимание на него, ще го центрираме, ще го фокусираме, ще го укрепим и вече от тук насетне следва реставрация и възстановяване на красивите икони, които виждате. Финансирането и ремонтът на църквата е изцяло от дарения и спонсорства. Средства и материали за големия ремонт са им предоставени от Неврокопска митрополия, община Сандански и местни бизнесмени. Към църквата има етнографски музей и параклис Света Богородица. В село Дебрене живеят около 60 души, предимно пенсионери. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.